Там има най-големи министър. С кафявото. Да. На терена, както виждате, е разчистен почти. До 15 ноември се очаква съвсем да бъде разчистен. Ако си спомняте, на 1 юни, мисля, беше на деня на детето, когато започна всичко. Съвсем по различен начин изглежда. Няма ги постройките. Остава да се довърши само разчистването на подземните помещения на първата сграда. И както казах, до 15 ноември да се приключи с почистването на терена. А хубавото е, че вчера е бил прият плана за структура и капацитет на болницата, който включва 400 места и 26 отделения. 26 отделения. Основната идея в това е да се осигури комплексно обслужване на българските деца, а здравето на българските деца е върховен и трябва да бъде върховен приоритет за всички. Кога най-рано може обаче да започне строежа на детската болница? Той строежа ще започне веднага след това. Юни 25-та, но се предвижда да бъде завършен до 28 май месец и да почне да функционира болницата. Тоест са 4 години, ако сметнем от 1 юни 24-та до май месец 28-ма година, това са 4 години. Стартира го служебното правителство и първото, и сегашното продължи. Но важното е, че за 4 години ще бъде преодолян за 100 от 40 години. С това може да се похвалим ние като служебно правителство. Бяха 24 клиники, сега казвате 26. Детската психиатрия ли ще влезе? Обсъдихте ли този въпрос? Да. И кое е допълнително? Както казва премиера, вчера подписахме и приехме окончателно структурата, 26 клиники, като имаше много продължителни дискусии, поредица от срещи и така експертни становища, и в крайна сметка достигнахме до една обща визия. Точно така, 26 клиники, допълнителните структури, за които така убедихме консорциума, че за нашето здравеопазване те са важни, са необходими, именно детската психиатрия, генетичната лаборатория, нуклеарната медицина и физиотерапия и рехабилитация. А държавата ще успее ли да навакса проблема обаче с медицинските кадри, докато се изгради болница? Това е другия процес, на който работиме. 4 години са време. В момента чрез проекта за насърчаване на специализациите в райони, в които липсват, и в специалности, в които са недостатъчни. Вече имаме записани около 100 кандидата. Проект е за 15 милиона. Така има уверение, че при интерес и необходимост ще се получи още финансиране, много сериозен финансов стимул за специализиращите, много голям интерес. Педиатрията в случая е тази, за която ще имаме най-много така насърчаване. И другото, което исках да ви кажа, че в изпълнение на решение на Народното събрание ни разработихме стратегия във връзка с недостига на медицински сестри. Знаете, че ни беше възложено. Изпратили сме я до Народното събрание, до всички професионални организации, защото освен финансовата част, така има много мерки по отношение на привлекателността на професията и по отношение на това, че специалистите по здравни грижи, знаете, нормативно вече са много видове, трябва просто да им намерим на всеки един от тях мястото в системата, така че да облекчим по възможност медицинските сестри. Работим усилено, надяваме се, че за 4 години ще успеем да преодолеем дефицита, плюс 1000 места за 25-та година за сестри. Ако бъдем подкрепени със стратегията, която сме предложили, мисля, че също допълнително ще имаме възможност. А отделение по палиативни грижи предвижда ли се? Да, да. За да дадем ускорения линеен график, ние сме предвидили съответните закъснения, включително обжалване в КЗК, включително минаване през вас. Така че датите, които са дадени, отчитат евентуално забавяне при обжалване на съответните участници по обществените поръчки. Крайната цена на проекта? Не мога да кажа. Стартираме с 100 милиона, които са бюджетни в капитала на дружеството, но не мога да кажа каква ще е крайната цена, защото ние все още не сме готови с проекта. Евентуално инфлационните процеси дали залягат вътре? Разбира се. Те ще залегнат в момента, в който се подготви предварителната проектна документация. Моята задача беше да направя процеса необратим, също така да имаме европейска болница,
и то не по българена, а съответно по стандартите и реперите, които ще ни дадат нашите консултации, и да намаля евентуалния потенциалния корупционен индекс. Това са трите задачи, които аз съм поел и мисля, че ги изпълнявам. Каква част от финансирането вече е осигурено? Казах 100 милиона. В момента държавно финансиране 100 милиона. Смятам, че на този етап е предостатъчно, за да стартираме този процес. Ако не стигнат парите, ще се обърнем към правителството или към банката за развитие и нещата ще се случат. Така или иначе, подсещам аудиторията, че това е обект от национално значение. И все пак идеята за специален статут на болницата, какво предвижда? Не би ли посъветва Европейската инвестиционна банка как да процедирате, как да бъде осигурено финансирането на самата болница, на работата й? Много сме далече от този момент. При всички случаи има варианти. Дали това ще бъде по член 5, дали ще бъде със същия статут, както е МВР болница, както е военна болница, така че да има допълнително финансиране, но този въпрос се разглежда, когато болницата е факт. Нали, говорим за допълнително финансиране, централизиран, освен касата, освен фондовете и платено. И платено? Ами при всички случаи ще има... При всички случаи ще има манипулации, които са платени. Вие сега в болницата, като ходите, може ли някой да ви ограничи дали може да платите или не, ако нямате съответно направление? Тоест се допуска да има дейности за детско здравеопазване, които ще се доплащат от родителите? Не, вие изваждате нещата от контекста на казването. Платено. Значи цялата палитра от възможности, финансови възможности на пациентите ще бъдат запазени. Защото това е правото на пациента и правото на избор на родителите. Така, правото на безплатно детско здравеопазване, къде е, ако трябва да се... Да, то ще е водещо. То ще е водещо, но така, не е единствено и основно. Да, разбира се. Но ще има и възможност за доплащане. Предполагам. Не мога да кажа. В момента не виждате, че болницата все още не е налична. Като се стигне до момента... Статута на болницата, министър Кондева каза, че не е обсъждан. Повтарям нейните думи и ще бъде обсъждан, когато проектът е в финална фаза. По подготовката на изборите, седмица преди лото. Не, няма проблем. Ние още повече, ако мога да използвам израза, го тренирахме това на предишните избори. Видяхте, че те се случиха както трябва. Сега е малко по-сложно, предвид някои обстоятелства, но мисля, че всичко към момента е наред, всичко е в срок. Ежеседмично даваме отчет как се движи подготовката. Това, което зависи от изпълнителната власт, ние го правим. А заедно с Централната избирателна комисия, която е основен организатор за провеждане на изборите, работим добре към. Само една номинация обаче за главен прокурор, Тяна Борислав Сарафов, при ВСС изтекал мандат. В същото време се прави подготовка и т.е. избор и за Върховния административен съд. Смятате ли, че има легитимност това ВСС да излъчи в момента главен прокурор? Стига ми отговорността за изпълнителната власт, за да се намесвам в друга власт. Това е работа на съдебната власт в лицето на Висшия съдебен съвет. Благодаря ви, колеги. От 8 октомври до вчера колко проверки са направени за райския газ? Имате предвид във връзка с промяната, забравя, която е. Ами мога да кажа, че от 22-а година, когато беше първата промяна, до етапа на провеждане на дискусии относно следващата промяна, която включи над 18 години, са направени над 23 000 проверки. За точно този период ще трябва да си направим справка с РЗИ-тата. И ще ви предоставим допълнително, за който ви питате от 8 октомври. Имате ли информация дали изобщо е проверявано? Проверяват. Значи, те си върват в планови проверки. Промяната в закона е над 18. Ние не сме спрели проверките за под 18, така че проверки върват. Просто, нали, трябва да се съобразят и с промяната, която включва и забраната за продажба на лица над 18. Така че проверки има. Да, но тя изключва всички. Няма ли да има по-строги проверки, вече обнародвано в Държавния вестник? По отношение на контрола, ние работиме съвместно с потребителската агенция за защита на потребителите и там планираме съвместни общи действия по отношение на установяване на нарушения и най-вече контрол върху резултат от това установяване, защото те така трябва да се включат и имаме разговори да се включат активно в този общ процес. Кои са търговските обекти, които сега са на фокус на здравните власти? По отношение на райския газ? Същите, които бяха и преди, т.е. отново са дискотеки, заведения за хранене,
същите, които бяха и преди, защото те реално включват и възрастните хора. Колеги, ако имате въпроси по темата... Ако се установи прекрачване на закона, какви действия ще предприеме Здравното министерство? Съответно ще уведомим органите, които ще трябва да предприемат действия, плюс агенцията, нали, за защита на потребителите, комисията по-скоро. И както предприехме действия по отношение на веществото, което изследвахме, доказахме безопасността и те направиха съответните събрани, като начало ще процедираме и така. Но ако искате повече информация по въпроса, нека да бъдем точни с цифрите, защото наистина става въпрос за кратък период от време, в който не мога да кажа, тъй като не разполагам с тези данни.